Двама мълчугана сме в Южния парк. Как се казвате? Боян. Бран. Обичате ли супергерои? Да. Да, тогава печелите и двамата по една турбичка. Сега ви давам. Коя си избирате? Червената или синята? Ето тази. Добре, а ти? Ами, червената. Добре, супер. Даваме ви две червени турбички. И нека ги отворим на камера, за да видим какви играчки получавате. Да ти помогна ли? Не. Добре. На мен ми се падна това. Какво ти се падна? Стикери? Играчка, лего? Нека видим какво ти се е паднало. Я да видим. Имаме стикери, имаме сладолет, стопче. Обичаш ли динозаври? Сладолет. Сладолет! Знаеш ли как се играе с този сладолет? Не. Аз ще ти покажа. О! О, Виж, аз имам соличка. какво друго имаш? Имаш прашка да стреляш. Да. Да, имаш и дартс. Знаеш ли как се играе с стрелички?